Разкажи, как ты начинаешь? Ну, я рассказал, за что занимался в прибизе в Афмане. Тут нас есть жительниц. Мерси. Добре, щом се записваме. И реално това е. В смисъл, щеш, не щеш, понякога да се налага. Както примерно администрирам и дори Windows сервери. То идеята, че каквото има, това правиш. Бизди наистина не е популярно, затова малко хора го знаят и знаят изобщо какво правят. И когато си изтърве някакъв клиент си нагони администра, и то свигнеш ли се едно BSD, другите BSD-те така понатъкмяваш. Самата концепция за бейс система, това да си компилираш нещо, защото може да използва някакъв Linux, който е... Барта на микрофона, пречиш на хората в стриминга. Босс, човек. Ти не се намираш в офис. И, примерно, аз съм свикнал да се компилираш, защото съм работил с Jamf, може би, 4 години. Само Jamf. Ти имаш не... спортовете, се отправиш, окей. Да, смисъл, не ми пука, че ще компилирам два дена. Повечето хора, като чуват компилиране, си мислят, че това е някаква мръсна дума и не се занимава с това нещо. Което лошо няма, нали? Ако ти гръмне нещо в някаква библиотека, фиксваш си, бутваш си. Не е голяма драма. Не, е мръсна, но е бавна дума. Мисля, трябва да чакаш. То може да е бавно, но винаги можеш да си направиш байнерите, които си копираш и ги използваш след това. Е, да. Не е необходимо на всеки един от хостовете да влачиш с компилатора нещо. Примерно, понеже най-много съм работил с Gentoo, което не е свързано с Bizy, но няма значение. Там си взимаш една машина, казваш, това ми е хост, байнери хоста, компилираш на нея, всички останали се връзват към нея и си тегват. Бизди може да си направиш... Абсолютно на пакет го прави. И директно ти като му посочиш към хост, то през мърджа директно си го взима. Сега по Бизди знам, че може да си направиш байнери пакети, но нямам идея дали така могат да се дистрибутират по някакъв начин. Да, така, значи аз не съм много в част с пакетите, обаче две неща са интересни за гледане. Едното е PBI, Push Button Installer, това е на PCBSD пакетната система, която може да се ползва и от FreeBSD. И другото, което е Package NG, това е новата пакетна система на FreeBSD. Всъщност те вчера пуснаха и Package сервера. В смисъл с готови вече байнери пакети, които ще могат през Package NG да се инсталират на десетката, която трябва да се релизне наистина там след колко 2-3 седмици някакъв такъв план. За Коледа. Има не, той за старото имаше пакети. Имаше байнери. Само при 9-2 се случи така, че някак той излизи, пък нямаше за него пакети. Ами, това се случи. То заради срива. Да, абсолютно. То даже не е срив, ами е security инцидент. Да, в смисъл, че беше компрометирана точно. Бяха компрометирани точно машините в там цялата инфраструктура на проекта, които отговарят за билдването на пакетите. Оттам нататък трябваше да се допусне, че и пакетите са компрометирани и всичко да почне да се билдва на ново. Всъщност затова 9.2 излезе без пакети. Да. Но мисля, че вчера или ония ден на анонсмента, че Package NG вече е готов, има байнери пакетите са готови, услугата е up и running. И това е нещо, което си заслужава да се провери според мен. Това означава, че тази система ще те позволи да си свалиш под Debian с такива spec файлове, с които виждаш как е компилирано и можеш да го прекомпилираш с още нещо за теб. Не съм влизала в подробности, не мога да кажа. А не мисля, поне старата не можеш, за новата не съм сигурен. За Debian си има source пакети. Сваляш си source, барваш си го каквото ти трябва и билд. Практически, ако са някакви множество сървъри, нали, които трябва да поддържаш, определено можеш инсталацията на 100% да я клонираш и само примерно SSH ключовите да изтриш, за да ги генерира наново, да не излезат нашите същи. Иначе става бързо и лесно. Съм го правил много пъти. То реално предполагам най-лесно се клонираш с AirSync. С AirSync също може да се засили цялата... Да, с AirSync, с всякакви очи и с тази. Да.
с снапшоти на ZFS. ZFS ли се казва или ZFS? Как се казва? ZFS. Кой както си го надава? Не, спазвам и така. Това е малко като Сусе или Зусе? Зузе, всъщност. Защото от немски трябва да е Зузе. А то не е проти? Да. Както и Ксеон е Зион. Нали? Но някакси така... Както го наричат немците, тъй. Се забъртат са нещата. Но там това става доста лесно. Много лесно е да смениш хардвера, ако нещо иска. Изключително бързо и лесно. Сега не знам, аз съвия не съм работил пък с Linux, може би там не е толкова трудно. И там се говорим за продакшн. Това само с Windows е драма. И с Linux е окей. Аз може би съм най-патил от такива проблеми хардуерни. Преди така, висително погледна, за една година съм сменил над 600 диска. 600 диска? А в райзъл ли някакви диска за машините? Не, в интересна истината бяхме попаднали на кофти серия дискове. Каква марка? Western Digital. Там връзна дума. Черни? Не върмова. Дишалите може да изкъпа. Какви четата са? Но това е фетишен. Това е фетишен, аз ще си кажа, има един пестинар, къде ти сменя минипа в годината. И те си минават гаранционни се в годината. Това кора на тия неща? Особа ти скоти, какво така да там бориш? Какво ли не? Не, в смисъл, уйоли се прави. Не. Просто шиба на серия беше. Само да има ток, не. При нас просто всички бяхме взели почти наведнъж. И което го бяхме взели от тази серия, то си, се скъса. Иначе и сега, в момента има хора, които са доволни от Western Digital. Нали? Аз не мога да кажа, че Western Digital е шибана фирма. Но... Ние имаме два сториджа при нас по 12 диска с Western Digital вътре. Блек. Той ги няма толкова. И вече година. Имам един неосъвър, който работи ти сигурно вече 12 години. Който има диск вътре, заради тази серия фирмата Кланки му фалираха. И аз го чакам от 12 години, той има сервер до му е. Значи между другото... Е, Quantum не ги купи някой. Не фалираха май. Е, да, не трябва, че купи. Те ги купиха, защото са бяха издъни някои. Нали, то си беше на работа. Ахитачи са ги купиха Western Digital. Western Digital, но понеже станало много голямо, че си ги разделиха между тях и Toshiba. И сега има диско и Toshiba, които са идентични с... Те са между другото са много предични. Да. Аз основно ги ползвам само тях. Аз не сървър. Ни в клин, ни в ръка, да кажа, ако някой случайно не знае, EuroBSD Con-а до година ще е в България. 25... Може ме научим BSD за това, като ще се начаст. Точно, те камерата, да? От 25 до 28 септември, най-вероятно тук в Интерпрет, т.е. почти на 100% ще сме тук в Интерпрет. Програма се черта и Перо конференцията ще е тук, да. И BSD-то ще е тук. Да, това сайт е вече много време, всъщност това е, защото има... Още от месец, от един месец... Конференцията се бях опише сам сега, на което... Да. Аз сега не съм го и прочел. 2.14, EuroBSD.org. А ти като каза 6 диска, това върху колко машини? 200. Не, те също си излъгах. Защото тия 600 са с подмяната, в подмяната, в подмяната. Да, значи, примерно 8 диска, 20 машини, 160 диска. Значи имаше машини, които се превъртяха по 5-6 пъти през гаранционния сервис. А всичките на ZFS? Не, Linux. А с хардуерен райт някакъв? Точно така, да. И хубав контролер, значи ние си мислихме първоначално, че рано контролера, който е 3-layer, създава някакви проблеми. Скъсахме се да местим дисковете по машините. Мислихме си, че hot swap създава проблеми. Та имаше увигло в скош, за да не се пръсне. Но накрая се оказа, че самите дискове. Между другото, от този проблем изследвахме нещо интересно, че една машина може да е в някакъв рак, който е сравнително натоварен с много машини и вибрира. И перформансът му да е два пъти по-малко това, ако свалиш машината извън рака. Да, да. Това е само ако дисковите са сървърни, ако са обикновени няма.
Нямам идея. Или сървърните просто работят това. Как ще ви бъде рака, с това поддържате втора, че да ви бъде да се машинира да се функционира за известно време. Това е много кратко. Има много тънки ракета, които колкото и да разчиташ на това, че могат да носят товара, те не го носят, те просто го крепят да не падне. И рано ти като го блъскаш с 2-30 едноюнитови машини, той се цепи по шеловете. Всяка вибрация си оказва влияние. Друг е въпросът, че в по-старите системи имаше и няма рецензационни такива втулки. Те са спочнали пак да ги слагат. А, отново. Сигурно смяната на риск, който в гаранция е била по-скъпа. При повечето марки, дори Супер Майк, което в момента бих казал, че е най-популярният бранд. Да, сигурно са най-популярни в интерес на истината, поне за България. Същото си за Щатите и за Канада е по същия начин. Там вентилаторите вече се окачват пак на гумени тампони. Защото преди бяха вентилатора директно в шасито с винтове. Което реално вибрациите от разбитите лагери на вентилатора клати шасито. Ако имаш твърде много машини и леко клатиш ти се, се ръка е... Танцуващ. Някой нещо се това и за DSD. Защо не сте ги изтикали на DSD? Моля? А защо линуксите не сте ги изтикали на DSD? Защото тогава не съм взимал тия решения. И второ, и в момента някои неща са трудни за миграция на DSD. Примерно PHP енкодерите, които са IonQ и подобни. Здрасти. IonQ също се държи. Не, нямаше. Доскоро нямаше за... нямаше софайла, с който да си го заредиш. Има такива подобни малки неща, които са спъващи. А аз съм поневоля фен на BSD. Смисъл? Какъв смисъл поневоля? Сам ми... Когато имаш клиент, който каже еднакът BSD сервер, не иска да бъде преинсталиран, въпреки че не е популярно, ти да почваш да претръпваш и да се занимаваш. Ага. И след това вече му виждаш предимствата, поне според мен. Защото първоначално, кой ще се да компилира и да прави някакви неща. Това е слабия част. Това стават самички общо взето. Аз не ми се е случило да вземам голямо участие в този процес. Освен когато се случиш, че пей пакет и то... При мен се случи това, защото, между другото, имаше един проблем, който се оказа наистина някак така проблем, точно с CFS. Сигурно да го казвам. Когато във версия 9.1, понеже имаме стари сървъри, които така постепенно израстват, нали, във времето, все пак не бъдат да стоят неактуални. Изведнъж се оказа, че във версия 9.1 някой от тях не иска да се рестартира. Просто когато му кажеш да се рестартира, в момента в който трябва да демонтира файловите системи, той не го прави, увисва и се получава нещо много странно. Това е проблем на някои компютри, предимно с сериалата контролери се случваше, на други предимно с SAS не се случваше. Обаче няма някаква конкретна закономерност. На такива, които са предимно натоварени, става проблема, на такива, които не са натоварени, не ставаш. И се оказа, че в тогавашния кърнт или после 9.2 бета и така нататък, имаше нещо, което беше фиксирано. Там даже мисля, че той във форума го бяхме обсъждали, някакъв знак не беше писал точно какво е, не че аз много се спомням. Но така или иначе, от един момент нататък това се оправи. Да, но нали се пак риска да работиш с кърнт или с бета е ясен. Видяхме до някъде на Рио 9 и тогава попаднахме и на щупени пакети малко, не съвсем правилно работещи, нали, в дадената версия. Това, значи, иначе практически на мен от 2002, да не казвам голяма дума, но до момента с преди 9.2, между 9.1 и 9.2, почти не ми се беше налагало аз ръчно да се намесвам в процеса на компилация. Винаги е ставало само. Много е хубаво, защото пускаш, дори когато се компилират пакетите, нали, пускаш там make install, нали, по принцип е според прекрасния хендбук, отбелязваш си каквото искаш, ако не е стандартното. Стандартното го има и в binary пакет, ако искаш нещо по-различно, там се отбелязваш и после само изчакваш да ти каже, че е готово. Нали. Не
не е тежък. Още се промеса, ако има dependency и dependency-то също ли пита за опции. Да. Искаш да, се да, да, да. Между другото, няма други неща, също не съм имал някакви чупища си. Между другото, срещали ли сте проблем BSD, вързано към някакво Cisco? В смисъл, път е Fiber, Media Converter, обикновен гигабитов кабел, машина. Ако където и да е било прекъсне мрежата, дали ще е от Media Converter или самата оптика, BSD-то спира да му работи мрежата. В смисъл такъв, че следното се получава. Възстановява се физически трасето, пинга не минава. И ако... Да. Нямам идея, някаква интелска мисля, че беше. Мисля, че е 1000, но не съм 100% сигурен. И съответно, ако свалиш единиш интерфейса, нали, всичко се възстановява, но трябва да свалиш драйвер, нали, да. Интерфейс, съответно, няма му драйвера да презърдиш. Подобен проблем ми се е случвал май с 9.0 на някакви Realtek гигабитови, ама не помня точно. Те са в серия. При мен това не работи на Mac. Да се прави също. На Mac прави също. Глупа работа, FreeBSD, виж късно. Като правиш нещо, независимо какво и от другата страна... Падна линка? Да, и трябва да свалиш интерфейс да го дигнеш пак. А това през интернет порт или как? Да. На десктоп се преживява, но се върваме. Аз се свикнал вече и го правя. Само 50, добре, да не за 500. Ама това нещо много елементарно се решава с 3 реда баш скрипт. Нямаш ли пинг? Следващата версия. Включи, изключи. Ама на второто година ще го напишеш. Как го виждах? Дали вижда линкъп? Да, линкъп е. Вижда ли се линкъп? Да. Линкъп е никакъв. Аз подобен проблем съм имал и с дефектен switch. И първо разбира се се случи точно с BSD-то, обаче постепенно той така бавно и сигурно умираше и слава Богу в един момент стана ясно, че поне два порта правят същото или три и тогава вече. Стана ясно. Нали, да. Тоест може пък и да не е толкова много. Абсолютно. 10 минути. Закриваме след това. Горе. А между другото, обръщали сте внимание, аз признавам, че не съм нали точно, нали откакто ZFS версия 28, сега нали една фичър и не е идвал там с 5000, не знам какво вече, 9D и по-новите варианти. Какви са толкова разликите? Нали, доколко знам, имало някакво затваряне на кода след версия 28 от страна на... Суарис, да, и това получава, че... Да, но това все пак продължава да се развива, но вече има друга номерация и аз малко не мога да се оправя с нея. Тя наедно скоро мина една новина, че ZFS е на някакво централно място. Вече портват и за Windows, и за Linux, и за Windows. Вече тия са ZFS проекта, които направиха. Това не е ли Open ZFS? Open ZFS, но ZFS, да. Само че според мен те ще продължат днес ли? Най-вероятно няма да почнат от 0 или 1. Мисля, че ще продължат версии. Е, да, но в случая пък при FreeBSD, т.е. при BSD, FreeBSD, може би се именува сега една feature enabled версия примерно 5000. Ама това трябва да са някакви битови или какви възможности. Признавам се, че не съм обърнал. Не, то със сигурност го пише. Ама не съм го прочел сега. Преди Solaris да затворят кода, сигурно следвахме тяхната номерация на версията на ZFS. Да. Обаче оттам нататък какво се случва, не знам. Интересно е сигурно. Но кода е затворен. Всяката ще има ли нещо по ZFS? Ами не мисля, че се работи. Че се е работил. Всъщност аз... Със сигурност имат промени от версия 28 до тази, която е вградена 9D. Мисля, че на BSD кона, на Euro BSD кона казаха, че в десятката ще влезе Sentry. Мисля, че това го казах. Значи на FreeBSD Wiki-то по принцип винаги има по една страница What's New за следващия релиз. Така сега, доколкото виждам тук, New iSCSI Stack, който вече е комитнат.
ZFS Knock Write Optimization, което е някаква оптимизация, просто да... То или иначе пуговите даже трябва да се апгрейдат, по принцип, за да стигнат в този вече. Бързо става, но не знам какво. Да се признаем, че да ще пътувам филм. Аз я фестирам спорт. Няма проблем, аз просто то си описано, ще го намеря и ще го прочета един ден. Няма ли? Няма ли? Впечатление в Debian изкарах FreeBSD Camp. Последния стабилен Debian. Да? То е доста. Има ли впечатление от това чудо? Знам, че имат нещо с Debian, не знам. Значи, щом като в стейбъл, това е Debian K FreeBSD. Така се казва проекта. На Фозден тази година ходих на една лекция за него. Едно от интересните неща, които казаха, е, че всъщност Debian K FreeBSD е позволил да се хванат много бъгове в FreeBSD кърнала. Поради някаква причина GNU Userland-а ги е изкарал на Java. Нали? И казва, че е стабилно и всъщност им харесва на хората. Особено на Debian-ци, смисъл, защото рано те не виждат промяната отдолу. Да. Не използват всички тулове, обаче пък се оказва, че примерно имат ZFS в кърнала. Аз за това питам. Което, защото, доколкото знам лиценза на, дори стария лиценз на ZFS не позволява той да се рамва в кърнала. Така че Linux, колкото и да има ZFS файлова система в Userland, няма как да е толкова производителна, колкото така в кърнал. Ето през Fuser. А и рано същия проект пък помага да си създадеш Linux Jail в FreeBSD-то. Да кажем, ако имаш някакъв proprietary софтуер, то това и смисъл, ако трябва да рамваш proprietary софтуер, който е само за Linux, има такива. Примерно Source Code Management системата, която ние ползваме, CMC Synergy се казва, тя е някакъв Java кошмар, който ръва по Linux и Windows, но по FreeBSD не става. Значи аз по принцип за това ползвам Linux-латора, който ми върши някаква работа, но пък още по-добре, ако го изолираш в Java. И за какво бих ползвал CFS вместо, примерно, X4 или 3? Особено ако искаш да рай да я ползваш. Другото, пробвали ли сте да възстановявате нали, не така толкова Linux сървър и това, но примерно за друга операционна система говорим, която може и да има рай, обаче един или един и половина дискови са защупили. Успешно, тотално, нали, до край бързо такова решение не ми се е случило да постигне, значи винаги е отнемало поне два работни дни, ако не и повече. Нерви, тук е един-два бели косъма или нещо от сорта. Голям кошмар, докато точно с ZFS подобен. Даже, между другото, така една нова мода на мен ми хареса напоследък и съм изпробвал на няколко места. Ако трябва да има сървър такъв, примерно типа на 2008. Много по-добре е да го... Да, оказва се, че за не твърде натоварен. Не твърде натоварен, да речем до 20 клиента. Работи изключително добре, ако е върху FreeBSD машина с Virtual Box. Изключително добре работи на ZFS. Аз си я правил Windows, работа по-бързо при виртуализация на същото. Аз по-бързо ли си сетап? А FreeBSD е... Също един мой много любим сетап е... FreeBSD е много гъвкав. И ZFS, като част от решение, също може да се получи нещо много интересно. Това, което аз правя, е криптирам два физически диска с джели, отгоре слагам ZFS в софтуерен райт и съответно отгоре самата операционна система. Това с X4 не знам как можеш да го направиш. С още 5 инструмента ще стане. Сигурно, да. Обаче... Аз не знам.
криптиране на диска. Значи, ако трябва да направиш архив, да речем хората работят в момента, но фу, трябва да направиш диска. Диск енкрипшън с софтуера RAID. Да, то искаш и ZFS звърши цялото това нещо, което е... Нали всъщност то софтуерния RAID е част ZFS. Абсолютно да, обаче смисъл, снапшотите, клоновете, просто е нещо. Именно е нещо толкова удобно, че... Най-важното е, ако стане нещо, че много лесно се възстановява, изключително лесно. Стига да се усетил да си го направя примерно с 4 кабайта и всеки чека. Да нов десятката да го направя. Дед апликейшн също нещо, което беше ли първата лекция? Да, бях обаче, бях малко разсеян. Добре. В резюме, дедупликейшъна, примерно при ZFS го имаш на, по няколко начина. Имаш го на блок девайс и имаш го и на файл. Демек, ако имаш два файла, един файл, който е копиран в същия партишън, грубо казвам, той няма да взема два пъти място. Може ли да го... Аз дам един пример за какво точно се получи. Имате един файл в сървър и сте, да кажем, 30 човека в офис. И когато някой прати един линк, всички от тия 30 човека, примерно някакъв документ, който е важен. Всеки на файловия сървър в хоум директорията ще го изтегли този документ и ще си го запази там, за да си има достъп. Вместо дедупликейшена, вместо да пази, да се пази 30 копия на едно и също съдържание, реално ти пази само едно. И това е нещо, което доста хора, в смисъл, което накара доста хора да ползват ZFS, защото това пести доста място. Понеже не разбирам от ZFS, това нещо си го представям като Hardlinks. Не, Hardlinks. Не. Той записва разлики някак. По-сложно е, разбира се, но записва разлики. Имаш един файл, те така работят и снапшотите. Като направиш снапшота, той се едно замръзва. Така и оттам нататък записва разлики. Инкремент от сорта, да. Но е много бързо направено, много добре работи. Той има много подробна документация как точно става, но аз не съм си дала чак така това. А има и друго нещо. Да речем имаш масив, който да речем 1 терабайт. В един момент обаче ти отеснява. Там е много просто да прибавиш нови дискове и да го направиш примерно 2, 3, 5. Колкото добавиш, той просто се разширява, ама автоматично пораства. В самия ZFS Tone ти можеш да правиш множество файлови системи и те разполагат, нали, те се водят като отделни все едно партишени, но разполагат цялото място на Tone, ако не кажеш друг. Тогава, и тогава, нали, съответно ти изведнъж порастват и могат да ти отговорят на нуждите. Аз чувам в момента, че ZFS сам се грижи за райда, т.е. това означава ли, че... Ти през него... Той си прави джексуме на всеки файл. Но ти пак си казваш, искам райд еди, кой си приема. Значи имаш 0.1, Z1 и Z2, които са райд 5 и райд 6. Нормално. Ама между другото, ZFS е също... Ама супер добре. Аз ползвам един сетап, който е ZFS с 0FS джелове. И всъщност бей системата и кърнала са малко на ти read only. Имам само една копия от тях и всеки джел си ги маунтва read only. Съответно, порт вече и е там в home директорията, всеки джел са read write са различни. Взете вече да кажеш, като идеята е... Райда на дисковете, съответно, после това е в дисковете и отделно си имаш нещо като partition, което си имаш. Ти кажеш какво е и всъщност, когато искам да апдейтвам джеловете, когато реша да апдейтвам цялата система, апдейтвам само едно копие, което е read only копието, но там вече трябва да си помагам нещо дело. Самия кърнал се грижи за него, да сте окей вече. Ти трябва толкова, за да... Ти си имаш това, с което си... Ти виждаш, примерно, статуса на рейда. Все едно е като MD1. Прави се в комбинация с MD1. Z2 статус, мисля, че беше. Имаш някакви команди специални за тази файлова. Има две или три команди. Много е просто. Да, оригиналният за UFS 0FS. Обаче абсолютно някъде по хендбука или на превият дизайн толкова има. Обаче абсолютно всичко, което е описано там, може да се прави и към ZFS
Реално, ти можеш да си сложиш два диска, за да имаш реда за себе. Да го поемеш. Също и при запис с Само за четенето ли? Не, защото писането може да се писите. Е, това е шанс за всеки нас. Всяка нас. Също ти купиш ли тия данните? И до където ми не минало. И след това е шанс. Последствам професор. Бродва ти се файлове, чукат се някакви. Не, просто не се записва. Инкрементът някаква технология така, подобна. Според мен не точно, защото журнала е много по-според мен измислен. И докато нямаш истински комит, не си правиш чукане това. Да, да, да. Не може да го запишеш. Тоест той ще си просто по-стария снапшот. Да. Може да го повериш. А между другото, гонът ни от тук, Васил се бари и гонят ни. Да. Ами, добре, айде си ходим. Утре ще се види на това. Така става дума. Какво е цикусено? Бизник. За най-вече за какво?